Так, здравейте, посетители на YouTube. Това съм аз, админ. И започвам да снимам на Minecraft и други игри. Така малко да посъберем дърво. Мисля да направя къщата някъде. Временно ще бъде тук, за да тази планина. Ако искате да снимам още на най-различни игри, абонирайте се, харесвайте клиповете ми и така. Така, да се върнем към истинската част. Така, нали, аз исках само да кажа главно, че ще започвам да снимам. И, нали, харесвайте, абонирайте се, мога да снимам на CS, на Need for Speed, на Minecraft, на каквото пожелаете. Сега да не са много тежки игрите, че няма да го понесем от компютъра. И така, до скоро. Ще се видим отново тук.